Димитров, там където завиваш надясно за Камники, сеш се? Покрай автокъща. Покрай Софавто. От дясна страната е Софавто, отляво са ние огради, беше едно време борса такива за строителни материали, е тази борса. Кое? Сега ще направим едно кръгче нека. Не знам. Какво ти гръцко сега? Нещо такова. Че имаше светнали и зелено преди да станат тук 2 минути. Запис да минем и през тунела да се види как се минава през тунела.